RTS-ът е жанър, който на практика е излязъл от полезрението на редовия геймър. Повечето от вас, по всяка вероятност, не са играли нова стратегия в последните 10 години. Преди 20 и няколко години обаче, той беше нагребена на вълната. Беше до такава степен обзел мейнстрим пазара, че дори Nintendo решиха, че е редно да разработят свой негов прочит. Така и през 2001 година е създаден първия Pikmin. Той не прилича особено на онзи тип стратегии, по-познати на съвременната публика, в които строиш къщи, правиш единици и отиваш да ръшнеш врага с 2-15 мечоносци и стрелци. Pikmin е по-скоро като онези позабравени от времето RTS-и, в които управляваш герой, който дава команди на следовниците си. Къщите не винаги са за строене, а по-скоро са за превземане или събаряне. Най-добрата ми асоциация е Populous The Beginning, но и Battle Mages не е толкова далече. Nintendo вкарват обаче своя почерк в механиката за събиране на буклуци. Вместо да се биеш с организирани противникови фракции, картата е осеяна с самосиндикални чудовища, които трябва да обградиш и напердашиш с помощта на пикмините. Основният фокус е да събираш джижаните дреболии, които намираш на картата навсякъде, пазени от гадинки или не. Те ти трябват, за да поправиш и презаредиш кораба си и да си тръгнеш от постапокалиптичния човешки свят. Да, играта се развива на земята, където хората видно са изчезнали, а разни други гадинки я населяват. Ти си малък космически пътешественик, който командори още по-малки местни гадинки, подобни на растения. За разлика от други игри в този тип сетинг, прочитът на Pikmin е изключително положителен и очарователен. Ние хората имаме самолюбивото усещане, че без нас и светът ще изчезне. Не на това мнение явно са били създателите на поредицата от Nintendo. Цялостно, визуалната презентация на играта е с много свежи и позитивни цветове. Формите са фотореалистични, но цветовата гама е леко изопачена, шарена и грабваща окото. Определено имам почти и само добри думи да кажа за този аспект във всяко едно заглавие от поредицата. Към момента на създаване на това видео за канала успешно съм разиграл ремастъра на Pikmin 3, наречен Pikmin 3 Deluxe. В момента тече разиграването ми на Pikmin 4. Ако в бъдеще се случи да изиграя първите две или светът оцелее достатъчно дълго, за да видим Pikmin 5, то считайте това видео за референция и към тях. Ако ви се гледа някой от Pikmin игрите, които съм успял да разцъкам, изберете една от иконките, показани на екрана. Ако ви се гледа нещо друго, по-добре отворете началната страница и си изберете някой друг епизод 0.